септември. Един ден от българския календар съчетал в себе си духовната и революционна същност на българина. Един стойностен български празник, озарен, оборутен, окървавен и изстрадан във времето. Един празник, който по своеобразен начин обедини духовната и революционната същност като необходимо условие за възхода на един народ. Народ, който извиси дейците на перото и меча, който доказа, че имаме еднакво необходимост от духа на екзарха и от саможертвата на караджата. Този празник намери своето най-подходящо място в календара, денят на свети Иван Рилски, въпреки смяната на календара, защото светецът носи в себе си заряда на непреходната българска същност и празникът има нужда от неговата сила и мощ. 1 ноември на 1877 година. Свободата побива своя флаг на Тетевен. Московските камбани на църквата не издържат радостта и вълнението след вековното робство. Баню Маринов е предводител на свободата, а радостта споделят избягалите заточеници Хаджи Станю Врабевски и Петко Милев Страшния. 139 години от тогава. 139 години, които успешно извисяват в още една по-голяма степен този двоен за Тетевен празник. На този ден, преди 39 години, извиси ръст и възпоменателния знак в местността Боева могила, символ на свободата на Тетевен и дело на покойния наш съгражданин Събо Димитров. Уважаеми съграждани, стойността на един празник представлява и съхранената памет, и признателността, и съхранената ценност на скала, която се явява мерило за нашата чисто човешка същност, мерило за националната ни същност. Затова повече от всякога ни е необходим 1 ноември, празник на духовната ни мощ, така важна за нас и днес. И не декларирана, а истинска и непреходна във времето, такава, каквато ни завещаха, утвърдиха и страдаха във времето нашите предци. Честит празник на Тетевен, честит празник тетевенци! Всяка песен има свое сърце, красиво като цвете. То е за вас. Да разцъфти, да разтърси и да дари всеки с мъдростта на времето. Да разтворим душите си и да го прегърнем, да запеем и да заиграем с Николина Чакърдъкова и Невроковския танцов ансамбъл град Гоце Делчев. Thank you.
Благодарим ви! И на вас, и на вас на третия етаж. Вие пък сте най-високо там. Ехе, и на вас. Добър вечер и честит двоен празник, скъпи жители и гости на община Тетевен. За нас е чест и удоволствие, че гостуваме тук, преди всичко на вашият празник на общината и най-вече националният празник Ден на будителите. Лично за мен това е един от най-скъпите празници. Това е най-хубавия ден, защото в него почитаме всички тези наши сънародници, българите от старо време, а и отново, които бранят и пазят огънчето на българщината. Почет и уважение към всички тези, които през годините назад не са позволили да угасне тази свещ. Колкото и да е трудно в днешно време, колкото и чужди неща да нахлуват при нас в нашата мила родина, има хора като вас, като нас, които ще запазят този огън жив. И не само ще го запазим, трябва да го предаваме на поколенията. Защото народ без родина, без традиция, без душа, той е немил недрак на никой. Затова днес аз много се радвам, че тук в община Тетевен ще празнуваме двоен празник за всички нас, българи, юнаци, будители и вашият празник, общината на град Тетевен. За което ми се иска много лично от ваше и от мое име да благодаря на госпожа Бояджиева, кмет на общината, на цялата община, че в този хубав двоен български празник ние ви гостуваме тук. Малко студенко, но цял ден ми каза, те са свикнали, защото си живеят в планината, така леко планинско. А на някой, ако му е студено, мога да дам веднага рецепта. Отваряте си, ей така, и тук е сърцето. Отваряте си душата, изкарвате си сърцето, пеете, танцувате, нито студ ще ви хване, нито нищо. Ако има някъде по едно вино да пием, всичко ще си дойде на място. Ако ли пък не, и без вино пак ще ни е добре. Така че ние сега малко тук ще потанцуваме с моите танцори, аз ще попея и после ще ги пуснем на големия Мегдан. Тука всеки може да пее, да танцува. Най-важното... Ха, на здраве! Ето е! Най-важното е да се чувстваме празнично в тази хубава, приятна вечер. Аз, Николина Чакърдако и моите танцори, още веднъж ви благодарим за това, че тази вечер сме тук всички заедно и ще кажа маестро музика! Лова! Може и да почвате! Ето, супер сте! Дали знаеш, помниш ли, милия?
Страхотни са ти, ти оставаш там. Благодаря ви. Така, няма български празник без танци, без песни. Един танцор командировам те на площада. Тази вечер ще получиш заплата за площада. Да помагаш на хората, който иска да танцува. Малко ще забавните хора, защото ако ви подкарам само на бързи, до 20 минути ще фалирате. Така че ще ги редуваме. Бързи, бавни, хубави, бързи, бавни, криво, право. Да, едно криво. Айде, и бързо. Ето моят танцор там ще помага, който иска. Има място за всички. Там, где има высокий чердак, там, где има высокий чердак.
Браво на моите танцори от Неврокопски танцов ансамбъл. Е така малко назад, може ли? А, така. Не за другото. Сега тук ще поканя един голям човек. Ние дано да те видят, бе, колега. Толкова си голям. Назад, така. Освободи се.